От това дали ще преминат за следващият клас, дали ще получат диплома, дали са се справили добре с материала, всички, които се вълнуват от това, нека да дойдат при мен на сцената. Има и други желаящи да получат награди, а те са наистина много, защото тази година беше много специална. Не заставайте се с гръб към публиката все пак. Много специална за нас, тъй като ние страшно много работихме, страшно много учихме и много неща вече знаем и можем и да четем и да пишем за децата, които за първи път влязаха в учебната зала. Освен това, много неща научихме, много тържества направихме и обрахме всички награди на Чикаго. Няма конкурс, където да не сме участвали, да не сме спечелили първото място. Нека да започна с шоуто коледното, което отново сме най-добрите. Както вече знаете, миналата седмица получихме съобщение от България, че нашето есе "Моите български корени" е спечелило голямата награда на публиката. И всички страшно много са се вълнували, докато се чете есето пред екран, на който е била снимката на децата. И сега искам да аплодирате децата, които наистина участваха в написването на това есе. Жоро, крачка напред и поклон. Габи, Николай, Никита, Еванджелина, Стиван, Питър, Теди и двете деца, които ги няма, Валя и Габриета, които заминаха за България. Тези деца положиха така много усилие, за да съчинят и да си направят своето родословно дърво и да споделят с всички останали какво те чувстват, живеейки далеч от България. Мисля, че наистина заслужава есето поклон, защото е изключително искрено и вълнуващо. Всички, които искат да го прочитате във вестник България, сега миналата седмица излезе. Децата, които участваха в това есе, след като приключим с раздаването на свидетелствата, нека да останат за мъничко. Госпожа Паслиева иска да направи интервю с тях и те да кажат по няколко думички, за да бъде всичко филмирано. Оставаме в историята на училище Родолюбие. Естествено, следа оставаме след нас. Другата награда премина преди 2-3 дни. Нашите двама художника, Габи и Николай, печелят от две първи награди в конкурса "България в моите мечти". Аплодисменти! Слезте напред и си поклонете публиката. Двамата един до друг. В най-голямата награда за школа по изкуства, където е много високо, журито поставя много високи изисквания. И защо, където има конкурс, ние сме номер 1, това е, така е при нас. Ами сега нека да видим кой в края на крещата е завършил първи клас, втори клас, някои може би са останали, не знам до година кой къде ще е. Искате ли да чуете резултатите? Да. Добре, нека да започнем от най-маничките. Госпожа Костадинова.